вероятно е, ако съдим по показаното от Парейо, но нищо не е изключено. Много статична сила с трудност една точка. 0,8 сменен скок с 1,5 завъртане. Комбинация. Типично гимнастически елемент. Една точка трудност, максималната. Вчера видяхме жените да изпълняват дори елементи от художествената гимнастика. Да, те са основно в група равновесие и гъвкавост и изпълняват основно жени. Сравнително лесен свит скок с 1,5 завъртане, 0,5 трудност, 0,9 трудност. Нека да припомним, че чисто акробатичните елементи не са разрешени в вашия правилник, но както виждаме, състезателите се опитват максимално да доближат границите